Отборите на средно училище Отец Паисий и профилирана природа математическа гимназия академик Иван Ценов спечелиха общинското първенство по шахмат, съответно при 5-ти, 7-ми клас и 8-ми, 10-ти клас. Надпреварата е част от програмата на ученически игри и се проведе в конферентната зала на профилирана езикова гимназия Йоан Екзърх. При по-малките борбата за първото място бе изключително оспорвана. Три тима завършиха с по 4 точки: средно училище Отец Паисий и профилирана природа математическа гимназия и средно училище Козма Тричков. По точки на дъски трите отбора отново бяха с еднакви показатели и шампионът бе определен според резултатите в директните двубой. Така на първо място се нареди отборът на средно училище Отец Паисий, който игра в състав Антони Иванов, Никола Николов, Иван Иванов, Симона Иванова и Евгения Върбева. Втори са шахматистите от профилирана природа математическа гимназия, на трета позиция остана тимът на средно училище Козма Тричков. На последното четвърто място без спечелена точка се нареди съставът на средно училище Христо Ботев. При юношите и девойките от 8 до 10 клас шампионът също бе определен според допълнителни показатели. Отборите на математическата гимназия и средно училище Христо Ботев завършиха с по 3 точки, но заради победите на първа дъска математиците грабнаха златото. За шампионите играха Георги Игнатов, Кристиян Викторов, Никола Вутов и Александра Микова. Трети без спечелена точка остана отборът на средно училище Козма Тричков. Според регламента на ученически игри за следващия етап областно първенство се класират само победителите.